къде да почне. Фак? Не само камени, не камени, не камени, само не камени, само не камени. Всякъде къде щеш, към Роз, къде щеш, ходи малко, не само камени. Имате така кафе. Нио 360 от лежанка. 360? Дига 500 от лежанка, Ле, ще ли изплазни? Не знам. Втори дубъл. Сбъстрам. Отвънка обаче ще е по-яко, Роз. Знам. Ще е по-яко, ще е на по-високо, нали? Да. Аре да... Няма, нали ти казах, че не мога? Ама утре ще можем ли? Да. Обаче той се управлява, па викаш, че ходил където си ще. Как го управлявам? Онея двете там, какво си къде ги въртиш наляво, надясно? Само те са залава и надясно, това да само да видя нагоре и надолу. Те другите копчета не става. На и С не става, само на Б. Задължително преди да си купите такова самолетче, знаете, че и само и като ви седи и така, кой не е развалено дистанционното. Така. Трети дубъл. Трети дубъл! Ще има още полети, например, ще има полет за навънка, къде ще караме. Ще караш! Може пък и ти да караш. Кой казва? Ти нали няма ми дадеш? А? Ти нали няма ми дадеш? Може и да ти дам. Как се обича? Той да ни се повреди, бе. Няма, той е за... Мале, знаеш какво ми се усети на идеята? Какво? Значи, нали аз да го държа нагоре и ти да го пуснеш. Да, то това също става вариант. Мали? Майко! Майко! Ела ти пребиването! Мале, обаче... Чакай така! Ай сега да видиш, че ще повърти. Дама, господа, вижда такова параграф. Яла, тя ще снимам. Тя по-отблизо ще Ще го на висока резолюция. Дама, господа, сега ще пуснем на най-високата резолюция. Вижте просто забележително как въртат перките. В смисъл, това тук понякога може да се мести. Но така съм забелязал, че когато го покарам. Но обаче така са по-скъпинат така. Пада на батерията. Честно? Да, Дай, се вдига. не може ли по-нависоко? И дами и господа, това беше за Днес. днес. Надявам се да ви е харесал. Ще го спра. Не съм успял. Надявам се да ви е харесал. Това е дистанционното, което аз играех.